Щяхме да поканим и най-едрия и снажен актьор от село Мамарчево, Георги Леле Мамале. Но Жоро Мамалев, поради активна кампания в селското стопанство и снажния си ръст, е изпратен прав да бере там ягоди. Всички в България сме щастливи, че Жоро Мамалев завърши ВИТИС и стана актьор, тъй като ако беше завършил външна търговия, щеше да ни е неудобно, пътувайки на запад, да пише по вестниците "Високия български гост пристигне". Ще очакваме по някое време да се яви един певец, актьор, киноактьор от Елхово на име Велко Кънев. Колко съм хубав, бе! Стоя си вкъщи, зима и слушам по прозореца джун, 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 някой чук. Велко, това е жената, тя така говори. Виж кой чука. Виждам, но нищо не се вижда. Цялото стъкло замръзнало и бъкано с фигурки. Папрати, палми, Света Богородица, корми риба, друга една се шмитка на колело. Един от светите 41 мъченик и пак портрета на Жоро Мамалев. И Велко Кънев и Георги Мамалев влезнаха успешно под кожата на братята близнаци, братя Аргирови, един е роден в Пловдив, другия в Асеновград. И сега започваме програмата с едно тяхно изпълнение. Всички на мача, всички в хор, Мексико. Всички след мача, всички в хор, Мексико, адио! Благодаря ви за ръкопляскането от името на Аргир Брадърс. Може би всички си спомняте, че тази група изпя песента "Мексико" преди да тръгнат нашите футболисти. След като се върнаха от Мексико, никой не запя никаква песен. Нашите футболисти, сигурно помните, се върнаха месец юни по-рано, а бяха изпратени там на екскурзия до финалите. Въпреки това, в наша чест мексиканците поставиха на стадиона Ацтека една паметна плоча със следния текст: "Мексиканци тръпнат, друг път не видели, футбол да играят живи с умрели". Нека не засягаме повече националния отбор. Вината е в тяхната подготовка, не в самите момчета. Затова искам да ви поздравя с един репортаж от Б републиканска футболна група, откъдето се включи роден български коментатор. Добър вечер, драги телевизионни зрители. Добър вечер, скъпи радиослушатели. Този път изненадваме цялата страна и чужбина, ако ни чува. Включваме се 16 минути преди да почне матча. Намираме се в една от гримьорните, съблекалните, където двата отбора седат един срещу друг и се гледат. Да видим как ще решат резултата и в чия полза преди да почне матча. След традиционните първоначални минути на проучване, домакините взимат инициативата в свои ръце и предлагат на гостите резултат по 300 лева на човек. При положение, че матчът завърши 2-0 за тях, за да се класират от 1 до 16 место, където реши федерацията. Гостите контратакуват с 600 лева. Домакините не се предават. Подпомогнати от директора на завод Проблем и други отговорни другари, дават резултат 1000 лева и номерче за светен телевизор Търново 89, още не е конструиран. Стигна се до абсурдния резултат 3000 на 3000 лева за едно реми, едно равенство, което не устроя никой от двата отбора и те опечелени и тръгват към стадиона, за да започнат матча. Домакините обаче откриват гол, вратаря на гостите в банята, и му предлагат сумата 3000 лева за 3 гола. Тъй като е гол и няма къде да постави парите, той приема. При положение обаче, че бъдат внесени до 25-та минута на матча в спестовната книжка на едномесечния му син. Не остана подминат и съдията. Между жълти и червения картон откри 1000 лева, което реши матч и директно в полза на домакините. За тези от вас, които нямат възможност да проследят футболната среща, преди да почне, ще ви поясниме как ще станат трите гола. Докато продължава нашия коментатор, ни прекъснаха от Българско радио с няколко извънредни съобщения. Първото е метеобюлетина днес в нашата страна. Днес времето у нас в България беше нормално, температура от минус 6 до плюс 48 градуса. Какво ще бъде утре, изчакайте да видим в други ден. Съобщиха ни също, че завод Сърпичук Габрово до този момент произвел толкова обувки, колкото могат да се обуят французи и белгийци взети заедно, при положение, че ония се навият да ги носят.
И нека дадем думата на актьора и певеца Тодор Колев да прочете един въпрос до Българско радио и ако може да даде някакъв отговор. Въпросът, който така изпратиха до нашето радио, гласи следното. Верно ли е, че ни вклини в ръкав Института по хранителна промишленост, град Пловдив, изнесли като по чудо 300 компютъра за Испания? Проверихме, верно, но не са 300, са 300 хиляди. Не са за Испания, са за Япония, майките на компютъра. Но не са компютъри, са компоти. И не сме ги изнесли, а не ги върнали. Нека се върнем и към музикалните изпълнения тази вечер. Гостува ни едно, може би познато трио на някой от вас от филма "Таборът отива към небето". Един възрастен певец, една възрастна певица и малко момченце, които ни гостуват от театър Ромен с едно популярно изпълнение. Латравали, чалавали, мапирунде паламанди, мапирунде паламанде, хай, мапирунде паламанде, хай. Хайде сега и госпожата да попей. Sotenavle tutti mena, otenavle tutti bena. Mapirunde palamande, Ai. мапирунде паламанде, хай. Айде малкото момченце да му мине реда в програмата. Sotenavle tutti mena, otenavle tutti bena. Mapirunde palamande, Ai. мапирунде паламанде, хай. Малкото момченце засякохме заедно с баща му на покрива на една жилищна кооперация. Ето разговора, който водеха помежду си. Тате, защо баба ми долу притичва и прелазва на зигзаг по двора? За тебе, баба Чедо, за мен е тъща. Подай ми втория пълнител. Застреляхме една тъща, нека си кажем по какво за нас завремените зетове, които спим между прозореца и фикуса, за да не духа на фикуса, си приличат тъщата и тортата. Тъщата и тортата за нас си приличат по това, че и двете ги предпочитаме студени и поднесени с свещи. Споменахме за свещи, прибирайки се в къщи, гробар се обърнал към своята съпруга със следните думи. Жено, днеска се уморих много, веднага си лягам да спа. Защо бе мъжа, нали? Имаш само един за погребване. Един, ама се оказа народен артист. 6 пъти го изваждаха на бис. Нека сега се включим с един репортаж, свързан с панелното строителство у нас. Един гражданин, който живееше в такъв панелен блок, изказа няколко недоволства. От нещо беше доволен, от нещо не беше. Той е тук. Разкажете какви са вашите виждания относно това наше строителство. Драги, искам да кажа, че повечето проценти българи, некъде към 99-98, може да се каже, къде 100% живееме в 100% панелни жилища. Сега, има два вида панели. Едните са по стандарт, те са малко, към 1%. Другите са 99% 6 см. Полупанели. Ние повечето, които живеем в такива панели, сме от една страна добре. От страна тая, че не ни трябва комутация. Звънци, телефони, не. Например, ние живееме 19 входа, 19 етажа блок. Ако трябва да говориш с Кирчо от последния вход, само извикаш, искам да говоря с Киро Пешев, останалите млъкват, вие си говорите. В целия блок живееме като едно честно, откровено семейство. Нямаме тайни. От тази страна сме добре, но сме зле от страна на съседи. Зависи кой на какъв съсед ще попадне. Аз попаднах на съсед, който отмъщава на 67-о постановление във връзка с алкохола и всяка вечер в 2 часа се прибира Кьорки тук пиян. Това е добре. Но всяка вечер в 2 след като се прибере, се кара с неговата съпруга, че не обръща никакво внимание на детенцето. И този тип започна всяка вечер в 2:15 да разказва една и съща приказка. От деца обичаме приказките, но си представете 2:15, тъкмо сте заспали уморени от разговорите из блока, се чува следното. Стани, тате. Спи се. Не, татко, ще ти обръща внимание. Ще разказва за приказка.
15 минути подготовка в банята за разказа на приказката, може би за главната роля на Кумчо Вълчо, и започва самата приказка. Кумчо Вълчо, татко, изпил 9 коняка и 16 бири. Не като бащата, само 4 коняка и 7 бири. И Кърчето пиян, хубав. След това трябва по горската пътечка с едно пияно куче, с което пили в горския кът. Ресторанта на гората. Какво куче ли? Хубаво куче, не е куче като майка ти. И срещали баба Меса. Баба Меса, татко, била пила в друг ресторант. Обаче се държала на лапши. Защото носила 2 дамаджанки боровинкови, да не ги изтървя. И баба Меса, меците, татко, са гяволи. Те лятото събират боровинки, правят винце, взимат го изкъркат с път зимен сън и като се събудат, пак се юркат да събират боровинки, татко. А баба Меса Ларш, наш човек, дашна, не и циция като на майката и майка, веднага казала да изпият 2-3 дамаджанки. Седнали да ги употребяват да пият компанията, а в храстите ги наблюдавала кума Лиса, която кума Лиса е хитра, като на майката и сестра и тата. Хитра, защото веднъж Кумчо Вълчо набил и нацепил кожухчето, както аз набих майката и ме съветва после, татко. И Кумчо Вълчо го съветвали, той е било страни да излезе. Ама държала едно шише уиски. И като са напили и свършили пиенето, излезнал и казал да се помирим. Отворили шишето, отвътре излезнал добрият дух на алкохола. И казал, какво искате компания, татко? Компанията рекли, защото често свършваме пиенето, цялата гора древете, ако може да станат шишета. Тия 2 бора догоре сливала. Тия по-далечни, защото не ги виждаме колко са високи, ме тика. А хращите около нас плодове, защото най-не я пиеме. В този момент, татко, станала скандал в ресторант Горския кът. Предизвикал го Ешко-Бешко, който носил коняка, татко, загубил мезето. На бодличките си турили ябълки, ма паднал татко от масата и по кръчета не могъл да ми по бодличките се тутрал да излезе навън. Скарали се там с келнера, сбили се и дошъл доброволния отряд. И му отрязал бодличките и трати. Всяка вечер му се режеха бодлите по този начин, накрая се чуваше падане, плач, бащата обясняваше: не падна, Кумчо Вълчо, аз паднах върху тебе, цацке. В това състояние много от моите съкооператори взеха също да злоупотребяват, не можеха да издържат и двама решиха да преместят не само блока, а и града. И попадайки пияни в моторно превозно средство на път за другия град, един се обърнал към другия. Киро, мислим, че вече сме влезнали в другия град. По какво позна пеше? Мачкаме ора. А не моли да караш по-бавно? Не, що е? Не карам аз, а караш ти. Както я бяха подкарали, ги спря старшината от КАТ и ги попита: абе, вие този знак видяхте ли го, бе? Моля, този знак тук, този видяхте ли го? Па да. Знака го видяхте, от това не завой. Обаче вас не ви забелязахме, което е грешка. И както ми говорите така с този език, вие сте пили. Кой пил? Аз пил. Аз съм пил само на мастика, дросчина. А другия, като се събудил, рече: и на мене 50 грама и да тръгнем, ще стана множко. Ние няма да тръгваме, за да продължите с станциите. Искам накрая да ви поздравя с още един репортаж, свързан с гражданин като уникален случай, който в разстояние на 3 години смени 120 предприятия и прележа 700 дни в различни болнични стаи. Той е тук. Кажете каква е причината да се преместят от предприятие в предприятие, от болница в болница. За всичко това е виновен спорт. Ще ви обясня защо. Като дете го обичах много, обаче като порасна го намразих.
тъй като в което и предприятие да отида, на края на месеца винаги организират спортен празник. Уж доброволно, ако не участваш, не ти плаща заплатата. Като пример ще ви дам, преди 3 години 200 души ни дигнаха от София с държавни средства на Слънчев брег да участваме в рали с водни ски. Аз не мога да плувам. Обясних на директора, той вика, касиерката е на другия брег и там плаща. И се принудих да участвам. Качиха ме на 2 летви, като от бачонка. Дадоха ми някакво въже накрая с ченгел, дръпна ме скутър и потънах. След като ме свестиха, ми обясниха, че отлетал ченгела с въжето, закачил горнището на банския на касиерката, той японски, явно не ги правят добър ластик. Удържаха ми за скъсано въже, за загубен ченгел, за спасители, за бензин, за скутер, за горнище на бански. Платиха ми част от заплатата и се преместих в друго предприятие. В другото ме вика един ден директор и каза: Петров, ще участваш в състезания по биатлон. Викам другия директор, аз не мога да изговоря на един път. Аз не знам въобще какво значи, как ще участвам. Няма проблеми, даваме ти оръжие, важното е да не пропускаш целта. И като залегнах на една полоса, 200 души от другото предприятие не можаха да си дигнат главата. Никой не можа да вземе заплата. Не ми стигнаха боеприпаси. Шеха ме съдът за умишлено убийство на генералния директор. Уволниха ме дисциплинарно и се преместих в това последното предприятие. За него искам да ви кажа, ни викат от завода и казват 250 мъже ще участвате в лов на лисици. Какъв лов, бе? Вие знаете, като пипна оръжие, какво става? Как ще участвам? Няма да участвам. Не, този път на мъжете не ви даваме оръжие. Слагаме и по 2 слушалки и една антенка на главата. В гората има наш човек радист. Издава звуци тил, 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 тил. Като го откриете, до него касиерката си получавате заплата. 250 мъже пред гората ни събуха панталоните да изглеждаме по-спортно. Гръмна пушка и аз тръгнах първи. И за по-пряко минах през едно село. Много подивел напоследък народа по нашите села, бе. Наобиколи ме една група и като взе крещи: алкохолик! Не те е срам! Панталоните пропил, телевизора пропил, стара гнали антената продава, простак с простак. Едва им избегах. И влизам в гората, една палатка, вътре звуци пил, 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 рекох, тук ще да е. Намъквам се вътре, една жена с едно бебче. Тъкно да питам, вие ли сте касиерката, тук ли се получава заплата? Намъкна се един мъж и той погащи и крещи: какво правиш тук, бе? Викам: нищо, бе, аз съм първи. Как ще си първи? Аз съм съпруга, бе, хало. Викам: няма значение, бе, в спорта всички сме равни, след мен, ако обичаш. А той изкръща: абе, Калинкия, при тебе вече заели се записват, така ли е? Що, бе, викам, това не е тайна. Още 249 души от завода по списък тичат насам. И това не бяха последните реплики, защото ме би. По антенката ме би. И сега лекарите обещаха да ми издадат документ. Забранява му се да участва в спортни мероприятия. Ако не го издадат, тук ще се пенсионирам. Благодаря ви. Митко, имаш много интересна история от ученическия живот. Може би нещо такова ще ни кажеш или нещо това, което ти желаеш. Благодаря ви. Аз нарочно така излезнах да попляскате малко. Аз се стоя тук. Но като започваме програмата, ако на някой му се пританцува, нека запляска самостоятелно. Аз ще прекъсна веднага. Мисля да не ви отъчавам, затова тръгнах. Но щом като взаимно си харесваме материалите, нека продължим. Искам да ви поздравя с един певец от Африка, който у нас в България завърши висшето си образование. Говори що годе български, какво ще ни изпълните, с какво ще ни поздравите. Добър вечер, аз много се радвам, че имам възможността. Не се смейте, аз губя мисълта. Добре, искам да ви кажа как се кандидатства за студент тук. Пристига при нас там в Африка български камион Газка 53 и дава на заден ход и дуп се удря в палмата
и който падне вътре... Явно разбрахте, приедва студент. Който не падне, продължава горе да яде банани да зрее. Искам друго да ви кажа, че аз като студент в България бях много добре, защото живеех в апартамент, а българските студенти в общежития. Аз съм написал писмо до майка ми, че мене ме срам да живее в апартамент, другите живеят в общежития, но тя ми каза, ето ти пари, купи си в общежития. Когато завърших, искаха да ме остават на работа тук, но аз отказах, защото жената в личен състав ми рече: момент да видиме в кой клон дойдориме да работи. Казах: ало, има някаква грешка, съм вече в 6, не искам на клон, аз искам да работя на бюро. Ще изпълня една песен на моя колега Луис Армстронг. Summertime, all is remember, all is I will again. Като странник засякохме и Тодор Колев да пътува от влак на влак с едно печено пиле. Дроро Колев, какво правихте от гара на гара? Реших да пътувам и казах на комшията: така и така ще пътувам да свърша някаква работа. Комшите казват: може, ние имаме дете войниче. Във Фенския град, дето отиваш, ще му занесеш едно печено пиле. Ще му занеса, викам: но ме я види пиле, я не. Ще фръкне още на портала да го изпускат наборите, ако не е момчето там. Отидох във Фенския град, във Фенското поделение, войничите го преместени във втори град. Във второенско поделение. Бре, викам си, това пиле, ако го хвърли, ще рекат, изконсумирам го. Ако го сконсумирам, пак ще кажат същото. Следователно казвам: отиде ми честа за това постъпила. Ще го нося, ако ще да е до края на града. Отидох в края на града, то преместено в друг град, оттам пилето се вмери. Влизам в копето на влака, пак на път за Инския град. За Инското поделение и хората от копето чин, като папи от шампанско и свърчат навън. Идва кондуктор и вика: ме се държи така, защото за не трябва. И аз се държи, викам: това бе? Това тук, казвам, пиле в кошница. Не съм го отварял. Воне. Ме вика: пиле, ме не сме държава. Ще знаеш коридора, казва, да го държиш пред прозорница, ще те свърлям в движение. Целият влак, казва, барабар с машиница са фанали за носа и бягате зака нагоре надолу като шура. Те казвам: другари, опетниците да бягат. Машиница къде е тръгнала? Ще фрасне влак и отиде пилето, мене не е за мен. Защото честа ме там. Излизам от влака на студ минус 24 градуса. И си викам: леле, ако ми замръзне ръчицата и дойде тоналче път, защото не се кошничката. Тук тренирам едно, вкарам пилето, всички бягат от вагона, извадим го, връщат се и пушат. И казва: другари Колев, как канеш без противогаз, бе? Подиграват се, значи. Обаче издържах, преодолях тунелите целия в сажи и на една гора никой се не качва. Псите встречни гледат, едно дете вика: мамо, ето е, вика, чумата и да. Се ме чумосаха, се върнах при комшиите и викам: над си ви мирисаното пине. Само е. Не ще да заложа аз едната чест, затова ме ти пили. И нека продължим и завършим с репортажа от Италия, където в една забутана пицария, далеч от шума на вечния Рим, открихме нашият актьор Петър Славаков да беседва с певеца Адриано Челентано за предстоящия нов филм. И нека тихо надникнем и чуем нещо от техния разговор. Сеньор Славаков, ледуто умен делон да воларе суле баке ди волюбене суле трен. Разбрахте, ва. Не се катериш на влака и се суркаш отдолу. Мено, да че суле трено вивеле тутове изкондру... Стига, ва. Много говорите ви италианците. Аз с дедо ми съм ясен.
тръгваш да падаш, не падаш. Си, ама си, идвам аз да спасявам. И по план сценарий на филма отиваме в кръчмата по черпиш по случая. Ще пинем по-нашенски по една ракия няколко пъти. И като се кавърдиш, ами ти запяваш. Той аз като пина и аз пея, а теб да слуша торът. Си, ама си, гледам ко ще пееш, да се изложим тук. Di questo sono male, la varada, vieni più di 5 giorni, la varada, lui non lui, la varada, ma chi sarà, la varada. Слушай, не дей пя, аз се отказвам от този филм. Тук няма никаква роля за мен, тук има само едно напиване. И ние българите свикнаме да го играем всяка вечер. Мен много. Ама, фани някой друг. И заловихме гражданин, който като заврян зет с 3 деца всяка вечер се прибираше в нетрезво състояние. Накрая, една от последните му вечери, жена му бе вдигнала мерника, той не можеше да се държи прав, държеше се за кревата, а жена му наричаше. Ще изгоня от тая къща, идиот. Ме виж 3 деца имаш, бе. Нито си ги видял дали са обути, нито си ги видял дали са нахранени. В крайна сметка ще взема да се разведа с тебе, бе. Браво, жена. Направи я тая грешка. Направи я да попаднеш после някакъв пиянец алкохолик и да ти видя хайра. Този гражданин бе издвигнан в квартала и му бе обърнато внимание. Киро, целият квартал се отказа, състезаваме се с другия квартал, а ти продължаваш да пиеш. Не можеш ли, бе, човек? Обещай 10 дни няма да пия, ето на бас са хвани. Обещавам. 10 дни издържал и на 10-я ден при вечер отлетял при управителя на супер и се обърнал към него. Мишо, наблюдават ма, фанал съм са на бас, да ни порка. Зато и ще мина с колата по здрач, с отворени прозорци. Една бутилка водка овита като колбас ми я фърли. На другия ден ще се разплащаме. Извършва това си деяние по тъмни улици с загасени светлини, се прибра вкъщи без да пери лампа под юргана по тъмно и спил бутилката. На другия ден бил извикан. Киро, загуби бас. Как ми да е сраме, 10 дни издържа и вчера излага си. Какви бе? Никой не ме е видел. Дори на тъмно под юргана изпих шишетове. Тук ти е грешката, Кирчо. После си орган на главата си обикаля всички кръчми да си допиваш. Благодаря ви. И накрая искам да поздравя момчетата тук, които отбиват военната си служба с един спомен от първата отпуска от родната казарма. Младо момче за първи път отпуснато в домашен отпуск забрави да облече парадната униформа и с пълно бойно снаряжение отлетя при дядо му на село. Дядо му го водя и рече: леле, коле, какъв си станал Аслан, какъв герой, каква е тази гека отзади чело? Това е автомат, дядо. Орели, сеяли, поливали, гледам цев има. Стреля. Той какво значи? Гледа оградата в двора. Отиди ми оградка. Нищо да дядо, отпуска съм, тая беше изгнила, ще вдигнем нова. Ми те с манерки, какви са тук, чело? Той са бомби. Вода ли държи, спирт ли? Ами, вздригавам. Гледай тоалетната в двор. Отиди ме тоалетната. Що не е жива баба, тя види как силнак. Че баба почина ли, бе, дядо? В тоалетната беше черна. Благодаря.